На какво сме? Няма да гледаш, само се да държиш. На какво сме сега? На най-бързото нещо. Най-бързата гъсеница. Гледай да сам, гледай напред. Аз ще вас снимам. Най-бързата гъсеница. Дръсна здраво, Анче, и никакви движения. Чу ли? Давай. Да, браво, броста. И се държиш здраво и се радваш. Само напред гледаш. И ще ми... Няма да ми махаш, само аз ще ви махам този път. Ви се държите, чу ли? Еми нищо. Дръстай и усила. Опа! Уау! Дай бързо пак! Малко страстичко тук бе. Малко страстичко беше тогава. Страстичко ли беше? Не. Да или не? Не. Хареса ли ви? Хареса ли ви? Стигат, айде Пирея. Хареса ли тя, че? Или Не в Пирея, па! Тук искам, всеки ден. Давай, всеки ден сме тук. Хареса ти много ли? Да. Малко страст. Пада ти чантата ли в страх? Не, аз го оставам. Добре. Къде вашо? Не. Браво. Аз не пора. Kada ne soglасno. Парти цанта? Артица да бере, браво. Аз искам да... Паме валтица. А подо да видите. Не. Валти цанта си. Yes. Айде да ги ръци. Хареса ли ти или малко страшничко беше, а? Не, няма да ходиш там, бе. Не, там не можеш, никой, стой. Това е забранено. Забранено ли да ти? Давай. Много бързо. Хареса ти, нали? Малко страшничко, а? Не. Давай. Не бъде ще страшно друго. Давай, другото свърши. 25 евро изхарчихме тук. Направихме ги богати. Скачай. Направихме ги богати тия. Давай. Анче, много си нагла. Стига толкова. Да седнем малко на тея. Седни ти малко, айде.